Грешка ли беше това? Трябваше ли му повече време на Джун? И какъв е завършикът на сезона? Разберете само ако останете до края на видеото. Здравейте! Аз съм Кай Ревюс и в днешното видео ще разгледам последните два епизода на сериала Dune Prophecy. Но преди да се прехвърлим към същността, ако се интересувате от спорт и игри, можете да видите другият ми канал, който е горе вдясно. Най-сетне, в петият епизод, наименуван In Blood Truth, беше крайно време да видим действие, големи разкрития и важни решения да бъдат взети. Целият епизод се усеща сякаш на друго ниво и визуалните ефекти много добре допринасят за това. Ако погледнем цялата картина, някак с един епизод HBO са успели доста да вдигнат нивото и дават на публиката нови неща, от които да е заинтересована. Дори драмата в замъкът става доста интересна с включването на майка Франческа, а за тези, които не знаят, тя е предната жена на императора и от нея е неговият син Константин. Много е важно да се спомене, че точно тук за пръв път виждаме разгръщане на историята на споменатия син и как той се опитва да се докаже на баща си, лутайки се кое е правилно и кое не. Лично според мен това е интересна развръзка, на която щеше да е хубаво да се обърне повече внимание, защото също допринася и за историята на принцеса Инес и щеше да е доста интригуващо да видим как това ще се развие с времето. И в крайна сметка дали ще се получи този щастлив край. Но нещо, което може би беше най-впечатляващо, е кой е Лея, актрисата в ролята на сестрата Лайла, за която вече знаем, че е добра в това, което прави, но в този епизод задачата й беше съвсем друга. А именно тя трябваше да играе своята героиня, обладана от нейните предшественици, като върховната майка Ракела и майка Доротея. А начинът, по който го направи, е пленителен. С една дума, перфектно. Всичките тези истории допринасят за вълнението около сериала и го правят много завързан. Нещата, на които със сигурност трябва да се обърне внимание, е това, че в този епизод е отделен повече време за хората, обвързани с бунта. Цялата ситуация е, че Харол Харконен информира Дезмонд Харт за нелегалното продаване на подправката. И виждаме как издигналия се в иерархията така наречен войник отива да спре това, а другите замесени са именно Киран и Микаела. Обаче те успяват да се подготвят за цялото събитие, взривявайки мястото с Харт и неговите поданици след тежката битка, от която те се измъкват на косъм. Разбира се, Дезмонд не умира, но освен това има и друг проблем, а то е, че за да се спаси Микаела е принудена да използва бойни умения, които е научила в Систърхуда. Киран забелязва това и не иска да има нищо общо повече с нея, а на всичкото отгоре Харт успява да намери нейната роба, така че и той е наясно с положението. Преминавайки вече към последният епизод от сезона, наименуван The High-Handed Enemy, получаваме доста теми, които определено се струват размисъла. От това, че разбираме връзката на Тула и Дезмонд Харт, тяхната първа среща от толкова време като майка и син, до нишката на историята на Валя, която цялата е навързана и води до нейната революция, и всичко това, което в края на краища ни показва падането на императора Хавико Корино. С две думи, драмата е пълна. Макар този епизод да имаше допълнителни 20 минути, освен нормалния час, се опита да разкаже доста и да компенсира, а това придаде чувството на прибързаност, което не винаги е най-доброто нещо. Но едно не можем да им отречем. Много добре заковаха историите в края и оставиха зрителите в шок и чакащи с нетърпение за следващия сезон. Но за да се върна на темата от преди малко, това е твърде много за консумиране. Погледнете го отстрани. В рамките на час и 20 разбираме за връзката на Тула и Дезмонд, виждаме реакцията на Валя, показания нейния план, в който е включена Франческа, тя решава да не го изпълни и въпреки това с Корино заедно умират. И за бонус Харт се съюзява с Наталия, жената на императора. Не идва ли малко в повече? А както в предния епизод си говорихме за добрата история с Константин, той дори не се появява в финала. Цялостната идея е добра, но според мен трябва да се дадат повече от 6 епизода. Просто толкова много истории, някои са оставени на заден план и даже забравяме за тях. За такъв пример може да вземем сестрите, които са доста травмирани, идва революцията на Доротея и до там. Прехвърлен сме в друго действие и никога не се връщаме да видим как предното завършва. Този епизод има една цел, да бъде клифхенгър и да се вере хайп за следващия сезон, което като погледнем крадената картинка, не знам дали е добре или не, ще оставя на вас да решите. Говорейки за следващия сезон, нека да видим какво са ни приготвили HBO за сега. Ще видим каква е съдбата на Тула след срещата и с сина си и нейното залавяне. Също видяхме как Доротея разкрива истината за това как Валя е станала върховната майка и многото жертви пред сестрите. И докато сме на темата
по-голямата сестра от семейството Харконен, ще е интересно да разберем какво ще се случи с нея, Киран и принцесата, като техните истории останаха недоразказани. И може би най-важното, какви са последствията, какво ще се случи след смъртта на императора. Но за да не изтъквам само негативните страни, трябва да ги хвалим, че общата история и съдба на Франческа и Корино беше много добре представена. От емоцията и елевацията на техните отношения до тяхната смърт. Ако трябва да обобщим, на Dune Prophecy като цял проект му давам оценка 6,5 от 10. Проблемът тук е, че докато ни се обясни какво се случва, вече е време за края, нямаме никакво време да се обвържем с героите, така че колкото емоционални трябваше да са някои сцени, не можахме да ги усетим. И като за последно, вместо да получим някои отговори, ни бяха зададени още въпроси. Не ме разбирайте погрешно, аз съм с големи надежди към следващия сезон, заради многото подхванати истории и темите за развитие, но ако HBO искат успеха, който Dune истински заслужава, трябва да се конструктират по-добре идеите, съобразно с епизодите и тяхното времетрание. А ако не искате да изпускате нищо свързано с анимета и сериали, може да се абонирате, да харесате видеото, да се оставите мнението долу в коментарите. Аз бях Кайро и до следващото ревю. Чао, чао!